Здравейте, твичери! Абсолютно никой от поканените не дойде, така че ще си водя влога сам. Бях подготвил място за 4-5 човека, но както виждате съм сам. Ей така, започваме! Здравейте, твичери! Така ще викам фантаст. Здравейте! После живо да отчислиш от монетизацията на този клип, колко е на клипа и после да гледаш, защото... Това ще раздам на всички по 50-60 стотинки. Ама аз тук и за кълъфа ще искам. За кълъфа, да, верно. Единственият човек взе да сега за нас. Стига рекламира Foodpanda, че съм работил в конкурентна фирма. Ай, добрите бурги, изпрещайте. Ялко на вас. Коко, я му дай един ваучер на Takeaway! Първи въпрос. Кво стана с iMac? Първи въпрос. Изкарай го вътре. Сега в момента снимаш или не снимаш? Снимам. Кво стана с iMac? Влай, ти кажи кво стана с iMac. Ей, отказвам, че има като дисплей пинс. А това е просто той да проработи. Никаква. Нулева. Що бе? Значи iMac го държиме там на почетно място, всеки да го гледа. И си има и мишка. Ама той с мишката ли дойде? Не, не, тук мишка му намери мишка. Така ли да? Да, но от същата генерация. Е, давай, аз това гледам. И търсиме клавиатура. Сега търсим клавиатура. Аз ако се разрова в мазето, аз имах такъв iMac. Мой да намеря клавиатура. Значи намерихме клавиатура. Това беше въпрос от Джимми. Той го проси. Каква и колко ти е най-голямата хваната риба? Е толкова. Е толкова. С едно око. Моята коя не е? Моята най-голямата е коя не е? Бастърлата от най-голямата. Не, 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 от сешелите имаше по-голямата. Е, това червеното. Не го е. Група е. Това е снапъра ми, група е. Да, е там на календар на Филста. Това сте. Тя пастърлата е по-голяма. Тя пастърлата е по-голяма. Това не бях снимал, аз знаеш колко Това е 3 кила. Колко е твоята най-голема риба? Ево е 3-4. Ма какво? Штука. Штука? Лъжиш. Преди ми снимка, иначе няма врашка. Аз си още ти? За спинен ли става, да? Не, с шаран. Подълно е дунала. За спинен 3700 на мен е штука. Еба, а ти всичките? Аз... Добре, ай! Да го подкрепим с снимки, ако трябва. С една килограмовата на профилна. Не бе, от платеното на пънча. А, да бе, верно, верно, верно. Бе, нега ти пращам сим каст на кефала, 3600. Аз бе, добре, кефала, 3600. Ти лупе, да да ти пращам снимка на това. Добре, пращай и по-ши я качим. И аз ще ти прат. Добре бе, добре. Аз имам штука 2 кила и половина. И е качена в групата. А бе, това штука бе, ти имаш селфиш. А, да, имам селфиш. На то не се виж. Това не се виж тук. Штуката си е трофейка. А твоята е бе? Е, моята е на Балканка 2200 май. Да. Не е една штука, която е пак около това, ама не знам какво път. А она къде те изяде на гиста? Е, просто която те изяде. Давай, добре бе, добре бе. Да, не кажеш нещо. Давай, добре бе, добре. Е, Петър Фишинг. Вижте му канала. Много чика хога. Много чика. Петър. Петър Фишинг. Супер издържани клипове на момчето. Ще сложим линкче към канала му на него. Въпрос, кога ще бе? Брой, пачка! Брой, пачка! По едно лалей сме готови. Джитъшко. Кога ще идваш по моя край да направим един рибов? Кой е неговия край? Да, го познай. Тунча! Елхово Тунча! А, ти в киното, така ли си? Да, ти си! Това ще го правим оператора, ако се взема още и път. Значи на Тунджа само Ники може да ти обещава, че ще дойде. Аз обещавам, че ще ти го довлека, ако тренер за шията. Ама ще направим един риболов по Тунджа. Той има село там. Нямам село, аз жена ми има къща там. Аз и костурчета. Аз също пишам, ама не са костурчета, микро. Нема хора. Аз също бих дошъл, ме няма време. Искаха, ма не бах желание.
Аре, Георги Драг, семейен ли си и как реши да откриеш свой канал? Семейен съм, щастливо женен и жена ми пуска зарив. От време на време. Помежду другото, той не знам кой го е гледал клипа с как жена ми да ми пуска зарив. Ти помниш ли го? Да. Имаше много... Абе, ти изтрих. Не го изтрих. Цензурирахам. Най-ме се цензурира и после 2-3 феминистки ме биха на витушка си. И бе принуден да го изтрия. Който го е гледал, гледал 500 гледане. Тогава имахме 400 гледане. Ето парфюм и Гърция. А? Парфюм и Гърция. Еки помни някои тактики си. Са черните. А това да си обръсна бедата, там ли беше? Къде? В този клип ли беше? Да, ето имам такива мустачки като не, Сем. Не, това за жената. Ема и това за жената, бе. Така ли? Да, и... Да. Еми, значи тук сме всичките да сме гледали този клип. А ти? Аз не съм. Да се оплача, трябва да огледа. А не ли трябва да Не мога така да се оставаш приятелите, ма. Хейтерите ще кажа, че това е фотошоп. А те бяха свидетели, чуха. Добре, кой друг е семейен да дигне ръка? На мен ми се роди дете в един от клиповете. И аз имам две деца, но също съм семейен. Димитър Александров пита, знаете ли откъде мога да закупя база за рибяване? Продавам ефтино. Ти ли да продажа? Аз този бизнес да съм го открил там. Ще го фарам да харим. Еме не, той е забранен за продажа като инвазивен вид. Не знам, привнесени видове изобщо в... Не, че се американка как се продава? Не бе, може да... И това е много спорно с американка. Аз не, защо да е такова? Що да е забранен? В принцип, всякакви привнесени видове. Абе, ти го това е супер. А тая риба вълк, тия пи-кок басовете, те се внася за рибяване и забранени. Е, да, но... Значи си чумате ли кажете? Ти нямаш правото през границата да минеш с папагал и човек. Човек поръчва от Германия, идват пирани и твири, не раби. Със секунд ли? Ама секунд. Спрегна ти тяска като този тигър в шега. Купваш го през AliExpress и ти го пращат секунд, бъде. Тигър в Тайланд и имам фирма. Това е акварион вид, за това го нас. Е, какъв акварион вид, братле, пи колк бас и виж дед става по метър и ред бели пиран. Ти знаеш какви акварион ли има? А? Знаеш какви акварион ли има? Е, сега един колега ще прехма след един акварион на една страна акварион, нещо чорто. Едно лазер акварион? Да, нещо чорто. Поръчаш си бас от Алито, дойде слънчан. Той... Е, тука изчерпахме темата. Боско му не даваха някакви деца, поръчаш чайник и дошъл такъв царевичен смов чайник. От Алито ли бе? Не знам така, китай си го поръчали си някакъв чайник. Той си ще... Стивам чайник, отварям чайник и царевичен смов вътре. Чиста работа, ако искаш. Той е бонус, бе. Да. За добавяне с протеинче. Ето, Светослав Минчев пита. Как жената винаги те пуска да ходиш за риба с приятел? Не, не така както изглежда. Благодарен съм ми, че винаги ме пуска, но не е така както изглежда. Това беше по-дълно. Това го казвам, що ще го видя. Не, това ми каза да кажа да чета. Платена реклама. Някой друг, ако има свой так, това ще го направим в отделен клип, пак кара жена си или приятелката си да ги пускат за риба. Аз винаги казвам, че отивам с Мишо, защото е добро момче. Ти ще го дадам по телевизия. Да, окей. Това е също въпрос да реклами. А дали не малко чети малко въпрос от тива? Не. Е, какво? Аз кричам. Чакай, изберем се някакъв въпрос. Здравей, от колко години взе да се занимаваш с риболов и какво те запали? Да, е. Отговаряйте ми си. Майде, аз първи ще започна. Мене брат ми ме заведе за първи път. Бях на 7 години, може би. Даже може би преди 7 съм бил, защото не ходих на даскал. И така Молена ми научила да ходя за риба и да го вярива, което още е по-интересно. И после продължих, Мишо ме запали по спиннинга един ден. Случайно се запознахме. То не запис... Е, учебно само ми кажа, че не сме записвали. Да, знаеш, мога хора пуша. Не, да гръм се! Не, дей така.
Ани се запознах в Южния парк, аз с шпенка някакви бабушки. А, това е форма. Това ми има и друг като въпрос. Направо, да. С шпенка в Южния парк. Да, бях бабушки. С 12 метрова въдица. Да, и с платформата, с легени за хранки. Си го мишля. Аз си като толкова мишляпа, тук само ми плаши. Бабе, не си говори с всички. Аз преди 2 години те бях видел в това в Южния парк и викам му на красата му приятел и казвам, е го викам с цепената глака, бе хоро същете на това. Си мислихме, че това има нещо, но не същете. Най-вероятно. Но си шим отзад. Нормален човек в Южния парк, не може да същете. Влай ти, как се запали по иво? Значи по истинския работ се запалих някъде, бях на 9 или 10 на заведен приятел на Въча. Обяхме постъргали на плувка, а пък със пием мисля, да заребих покрай танер преди 3 години. Тоест те е заребил? Заребил. Никсън, ти си. Ми аз се заребих по ниво предучилищна възраст със сигурност, покрай Чичо ми, защото той едно време бил много голям риболовец. Първото ми ходене за риба беше с една чешка спинингова въдица от фибур с такова тежеща цифра и една макара Мичел, която до днес ще я пази пръчка ги и макарата. И ходех на една пъстрова река в България, няма да издавам името. Живе! Не, същава, бе! Не, бъди пинг-понг, бе! Абе, покриването това си е само за нас, бе! И така, като цяло. Като цяло, бе! Ай ти кажа съм. Аз ли съм? Аз ли? Ти си. Ти си. Трещата да има една камера там. Хобът. Аз съм наказан. Може да слагаш тук бегали, като казвам. Аз се запалих на 3 години. Не, глупости. На 3-4 години баща ми ме заведе за първи път на ферибота. Той работеше там, беше капитан. Един отговор да отговоря на няколко въпроса. Първата риба, която хванах, беше попче. На плувка попче обинос, беше бяло попче. И от тогава се запалих. Па може и да е било просто и светляло, ама на мен да ми се стъпри на обиноса. Това е първата ми риба. Колко твоята? На мен дядо ми ме е запалил, като съм бил на 3-4 години, в Южния парк, с директен телескоп съм ловил слънчаци. Почна да ходя по панчарево с дядо ми за костури, на стръв. И може преди 4 години някъде Мишо и Аделин ги срещнах на Панчарево, реших да пробвам спиринг, те ми подариха по няколко примамки и сега... И сега ги използвам. Сега ги използвам, защото съм ги спокъсвам. Дадохме на дете дрога. Ай, тапа, ама първата примамка, където подарите беше фиш. Верно ли? Да. Как зарибили сме? Аз не. И ти си? Аз съм бил запален, бе. Сега съм Николай. Давай! Кай че лош от една година? Не бе, някъде първи втори клас съм почнал хубаво, но аз бил гост с баща ми, имах един руски телескоп, много тежък, с една пластмасова кришка и каркутките, кейт, ранките, както им казвам по нашия край, ги разбивах. И общо за тогава някъде почна, след това прекъснах и от 2 години хубаво, усърдно, почти не пропускам и общо за това. Екстра, давай следващия въпрос. И следващия въпрос ще се стори интересен на един на Микс Макс. Как успяваш да седиш всичко, семейство, работа и риболов? Аз лично нямам такова време и може би е грешка. Е в подредата ми за това, че се радвам, ако говориш и да ми помогнеш да намеря време за любимото хоби. Това е въпрос на Микс Макс. Това ще е пак в отделен клип. Как жена ми да ви пуска за риба. Обаче никак не е лесно. Общо взето, най-добрият вариант да отидеш за риба е когато жената и децата ти спят. Ако се събуждат в 9, ти излизаш в 4:30, дадето отиваш и носиш закуска. А ако рибата е кълвява и носиш да закуска заради закъснението за извинение. Или пък ако не кълве, пак им купуваш нещо. Аз съм чувал, че шефът му е готов да го пуска. Това беше за жената. Търси работа. Значи гледайте сега, те са няколко компонента. Първо е жената. Трябва да знаете как тя да ви пусне. Това, което ще бъде отделно видео.
След това е работата. Трябва да си намерите работа, от която може да ходите сутрин за риба. Ето аз съм си намерил така на предишната. Нито можех да си обработвам видата, нито можех да ходя за риба преди работа. Сега тук си ходя за риба преди работа, вие гледате клипове и си обработвам... По-натам ще стане ясно какво работа и къде работа, защото има и такъв въпрос. Аз съм готов си ми, между другото. Аз съм готов си ми. Я на поне GoPro на духа, че очаквам всеки момент да закачиш това нещо. Това не снимам. А, това помежду другото е подаръка за giveaway-а днес. Ето това е giveaway-а. Примамка на Urfans. Много качествени куки, изработка, изобщо всичко. Долу ще оставя линк да видите цялата гама на тези примамки. Има култов въпрос. Бута ли кракурица?